Поздравления за победата. Как видяхте мача? Много емоционално беше за всички печели. Благодаря. Честита и аз на всички ЦСКА-ри и армейци. Матча беше нервен. Като един финал, нормално. Знаете какво се питат всички фенове от тук нататък? ЦСКА, какво е бъдещето на червените? Мисля, че вече казах, но окей, ще се повторя.